Удар ще изпълнят кипърците, много бързо го изпълниха. Макридис, финт на Макридис, преодоля Костадин Стоянов, центрира вътре, грешка там на централните ни бранители. Постройката на Кипър е 4-5-1, единствен нападател забит в центъра на отново грешка, Харалампидис, твърде елементарно, влиза в наказателното поле и бележи втори гол в 20-та минута за отбора на Кипър. Харалампидис с втори гол и с поредните салта на радостта за отбора на Кипър. Тежко се накара. Иванков. Далеч напред. Добрашинович играе с глава. Стилян Петров добре. Добро взаимодействие между него и Благой Георгиев. Стилян Петров имаше възможност да центрира. Добре го прави към Бербатов. Удар на Бербатов. 2-1. 2-1. Връщаме се в мача в последната минута на първото полувреме. Харалампидис. Илия. Макридис. Сега се чува и агитката на домакините. Поредна кошмарна грешка и този път Константино не прощава. Константино не прощава в 58-та минута, 3-1 за отбора на Кипър. Отново грешка при изнасянето на топката. Харалампидис, пас коридор за Елонефтис. 4-1 за Кипър, с гром за България, 78 минута Елонефтис, 4-1 за Кипър.